На територията на Хасковско са регистрирани общо 51 инцидента на работното място през 2017 година. От тях 9 не са приети за трудови злополуки, а 7 чакат решение на ТЕЛК. 4 са вследствие на травматични увреждания, 10 вследствие на нетравматични увреждания, една вследствие на пътно-транспортно произшествие и една от самоубийство. 16 от трудовите злополуки в Хасковско завършват със смърт. Синдикатите посочиха, че това е 20% от всички инциденти в България, които са общо 79. От НОИ и инспекцията по труда посочиха, че увеличението се дължи на нетравматичните увреждания, като инфаркт или инсулт. Злополуките от този характер са 10. Нетравматичните увреждания има цяла методика, по която се работи. След експертизата, след като признават или не признават причинна връзка, във връзка с обстоятелствата, ние отказваме почти винаги, когато има патологични изменения на здравето на лицето и това, защото говорим, че трудовата злополука е внезапно увреждане на здравето по повод и във връзка с извършване на работа. Внезапно. Дори да извадим нетравматичните увреждания, говорим за смъртните случаи, означава, че всяка седмица на работното място умира един български работник в изпълнение на служебното си задължение. През миналата година инспекцията по труда в Хасково извършила общо 1194 проверки на всички предприятия в региона. Констатирани са негативни тенденции в сектор транспорт. Регистрираните нарушения са над 4000. При извършените проверки през 2017 са констатирани общо 4371 нарушения на трудовото законодателство. В това число 2398 на нормите, регламентиращи здравословните и безопасни условия на труд, и 1973 на нормите, регламентирани в Кодекса на труда. След заседанието членовете на областния съвет по условия на труд положиха цветя пред паметната плоча на загиналите при трудови злополуки. От КНСБ обявиха и че стартират благотворителна кампания в помощ на децата на загинали работници. Всеки може да дари 1 лев, като изпрати SMS на номер 17777 с текст DMS помогни.